Елена Цветкова. Как дойдохте с тия деца от Хасково? С 4 бащи ентусиасти, които ни докараха с колата, с колите. Боже... Кажете ми сега как е формиран този хор? Този хор е формиран преди почти 40 години от един ентусиаст, диригент, Боян Боев се казва, жив и здрав е и в момента. Върнал се от Германия и реши, мина по училищата. Аз тогава бях почти като най-малката участничка в този хор. Прослушаха ни 4 дни. Събрахме се 120 деца. И така вече 40 години. За съжаление, както виждате, в момента сме много по-малко от 120 деца. Защото днес децата предпочитат и майките, и бащите да пеят като Бионсе и Марая Кери. То няма лошо. Никак. Как се казва Сладорано? Да. Елица. Елис. А как? Елис. Елиз. Аз съм глух. Чичо Тислави е глух като кантонерски петел. Не чува нищо. Затова е хубаво да ми казваш по-високо. Как се казваш ти, Сладорано? Силно кажи. Елис. Пак не чух. Елис. С. Елис. Мамина сладка. Колко си години моето детенце? На 10. На 10 и половина. Какво ще ни изпеят? Сега ще ви представим най-напред една по-интересна трактовка на популярната песен «Що ми домилело, мамо» в прекрасния аранжимент на Марек Дяков. Što mi domilelo, mamo, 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 što mi domilelo. Sofijsko topole, mamo, sofijsko topole. Što mi domilelo, mamo, što mi domilelo. Sofijsko topole, mamo, sofijsko topole. Шопски момчетия, спели бенефреци, мамо, спели бенефреци. Шопски момчетия, мамо, шопски момчетия, спели бенефреци, мамо, спели бенефреци. Спели бенефреци, мамо, спели бенефреци. Шарени ментета, мамо, шарени ментета. Спели бенефреци, мамо, спели бенефреци. Шарени ментета, мамо. Шарени ментета, мамо, шарени ментета, черни мустачета, мамо, черни мустачета. Шарени ментета, мамо, шарени ментета, черни мустачета, мамо, черни мустачета. А в друг стил нещо бихте ли изпяли? Бихме и сме ви подготвили нещо, което е наша лична разработка. Ние събрахме няколко от най-популярните песни от филмите на Уолт Дисни, които са издадени в сборник. Позволихме си да поръчаме да ни направят аранжименти за нас. И ако има възможност малко да изместим микрофоните напред, ще пеем и танцуваме едновременно и се надяваме да ви хареса. It's a very ancient saying, but a true and honest thought, that if you become a teacher,
teacher, while your pupils you'll be slow. As a teacher I've been learning, you forgive me if I boast, and you help me become an expert on the subject I like most. Getting to know you. Getting to know you. Getting to know about you. Getting to like you. Getting to know you like me. Getting to know you. Getting to highlight nicely. You're precisely my cup of tea. Getting to know you, getting to feel free and easy. When I'm with you, getting to know what to say. Haven't you noticed on your bright and present? Because I'm fonder, it's when you things I'm learning about you. Благодаря ви. Може да тръгвате, деца. Благодаря ви. Радвам се, че се запознахме.